cards and letter. Took the dolly in the federal. Credit cards and the stems. Hitting offers in the battle. И така, здравейте ви на YouTube, аз съм Датинкър и в този клип ще ви покажа как да се направите автоматична огнехвъргачка. Сега да ви демонстрирам тази огнехвъргачка, която направих аз. Идвате от тук, пускате, давате на първото и само гледайте какво става. Всичко става напълно автоматично и даже само да... че не мога да... Аре, искам да литна като птичка, да ви покажа. Малко ми зацепа и зато и ми става да литна. Значи, и виждате само до какво голямо разстояние може да ви хвърли вашия заряд. Виждате, че даже тук един слайм гори и още буквално на 200, 300, 400 блока, до 400 блока е възможно да отиде този заряд. Но така вече, като гледам, мисля, че се изхабиха. Но сега ще ви покажа как да се направите и вие такава. Значи, първо, отивате на червения канал. Взимате една ръчка, редстоун, репитър, факла и един разпределител. Но също така ще ви трябва и някакво блокче. Аз взимам и дъбови дъски, идваме тук и слагаме дъските. Сега слагаме 3 разпределителя един срещу друг. Ето така. И сега ми вижте. За да може да поставите репитъра така, т.е. разпределителя така, затова натискате Shift, да кликнете и поставяте. Ако примерно искате да се направите такава, защото може примерно и тук може да сложите и навсякъде, но аз предпочитам ето така с 4. И така. Извините, малко кафе. Слагате така две блокчета. На първото слагате репитъра, на второто слагате ресторан. Сега броите 5 блока на сам до тук, 5 блока назад и слагате две странични целеположни дъски. Сега слагате още 2 редстоун, давате малко назад, слагате ръчката. И така, сега трябва да сложите тези факли тук, тук и тук. Само да сложим и вече имате чисто нова автоматична огнехвъргачка. И отивате, защото ще ви трябва заряд все пак, отивате на разни, на лавичката и си взимате огнени топки. Отивате на разпределителите и поставяте тези огнени топки. Или по-скоро не назад. Отивате тук, слагате го на първото, пускате и какво да видите. Всичко работи перфектно. И така, това беше от мен, хора. Надявам се този урок да ви е помогнал. Ще се видим, когато се видим. Аз бях Датинкър, subscribe-нете си, лайквайте и чао!